След падането на Германия, войната в Европа най-накрая свършва, но остава друг враг – Япония. Какво може да спре толкова силна армия? На 6 август 1945 г. Съединените американски щати хвърлиха атомна бомба върху Хирошима. В рамките на минути животът на десетки хиляди хора се промени завинаги. Сградите се срутиха, улиците се изравниха, а въздухът се напълни с горещ дим и прах. Хирошима остана белек, напомнящ за ужаса на войната и разрушителната сила на човешката технология. Сега станах смъртта, разрушителят на светове. Но защо? Защо създадохме оръжие с такава разрушителна сила? Ядреното оръжие, създадено за да сложи край на войната, преди още хиляди да загинат в продължителни и жестоки сражения. Опитът от кървавите битки на Иводжима и Окинава показват ужаса на безмилостната война. Загубите са неизмерими, а страданието огромно. Целта на създаването на ядреното оръжие не е блясък или слава, а да спре този кошмар, да се принуди врага да се предаде и да се спестят още човешки животи. Това е избор в лицето на войната, тъмен, жесток и може би необходим, според тогавашните обстоятелства. Дали е правилно или не, е въпрос само и единствено към вас. Но как? Как се създава нещо, което може да унищожи всичко, което сме създали до сега? Ядреното оръжие. Идея пазена в пълна тайна, далеч от очите на света. В отдалечени лаборатории са събрани най-големите умове на времето си, потопени в изчисления и експерименти с уран и плутоний. Всяко решение носи тежестта на последствията. Знанието им може да унищожи цели градове. Проектът Манхатън се държи под строг контрол и секретност. Всеки детайл е внимателно пазен. Това не е триумф, а тежък избор. Създаване на оръжие, което може да служи край на войната, но оставя след себе си разрушение и пепел. Но каква е цената, която плащаме, за да създадем оръжие с такава мощ? Хирошима и Нагасаки са почти напълно разрушени за секунди. Хиляди хора загиват мигновено, а още хиляди страдат от рани и радиация дълго след експлозиите. Светът вижда ново лице на войната. Оръжие, способно да унищожи цели градове за един миг. Създаването на ядреното оръжие променя не само края на войната, но и бъдещето на човечеството. От този момент нататък силата на атома хвърля дълга сянка над света. След края на войната не настъпва мир и покой. Човечеството се изправя пред заплаха от собственото му творение. Конфликт като никой друг, изпълнен с параноя и страх. Две сили се изправят една срещу друга, всяка въоръжена с сила способна да унищожи света.